Временната организация на движение, определена от областна транспортна комисия Ямбол, създава редица затруднения на шофьорите. Това твърди кметът на село Симеоново Румяна Илчева и кани членовете на комисията в населеното място. Елате и вижте, няма знаци, които да насочват шофьорите, допълва кметът. От миналата седмица тук в село Симеоново трафикът стана много натоварен. Спряха пътя 1-7 и целият трафик минава през селото. Никъде нямаме поставени указателни табели. Шофьорите се объркват и не знаят на къде да тръгнат. Обикалят всички улици из Симеоново. Във вторник вечерта два леки автомобила се сблъскаха на кръстовището точно това, че няма указателни табели. След сигнализиране за проблема, кметът на община Тунджа Георги Георгиев провежда среща с директора на областно пътно управление Ямбол Галин Костов и Тодор Мишенев от КАТ Ямбол. Последва частично регулиране на тежкотоварния трафик, но проблемът не е цялостно решен. От сряда на обяд тежкотоварните автомобили с чуждестранна регистрация прекрати. Много рядко преминава някой тир, но останалото движение остава да преминава през Симеоново. В селото да се сложат на кръстовището, което води към село Тенево и село Асеново, указателна табела с надпис град Елхово, защото хората търсят град Елхово, а не търсят село Тенево. Указателна табела трябва да се постави в началото на селото, когато се влиза от село Тенево, защото пътя там се разклонява на две, хората се объркват и преминават през центъра на селото, край сградата на кметството, по малък мост, който вече може да се срути от тия тежкотоварни камиони, защото той не е предназначен за такова движение.